Здравейте! Днес ще... Днес аз ще ви покажа как от Лего, нали обикновено Лего, да си направите телевизор. Така, изчакайте тук да сглумба едно нещо, тази къщичка, телевизор и ще го разрушиш. Как го направите? Тази къщичка си имам другия епизод. Как си спомня? Така, го разруша. Разрушаване. Така. Днес ще ви покажа как да си направите телевизор по два начина. Единият начин е с едно нещо. Не, всъщност един начин има. Обърках се. Така. Едно от най-важните неща. Това, което е рамката за нашия телевизор. Така. След това взимате на такова много купче. И за най-предната му част закачате ето така. Нали? Тук да ви остане ето така да стане. И така. От задната страна взимате такива три. Ето. Така закачени. Оп. По-слабко. Ето така. Закачени три. И ги слагате ето така отзад. Така. След това взимате други три. Само да ги взема. Ето. Абсолютно същите. Така. Но други цветове. И слагате. И ето така, като картина на телевизор. След това остава така да ви остане тук място. И ето тук така. Но от другата страна. Взимате този път такива. И трябва да са по 3 нагоре. По 4. 4 едно върху. Качени и го закачате така. След това взимате други, които ако искате да ви е така горе-долу хубав, така да кажа, точен, ама е от абсолютно същите цветове. Но изчакайте малко, тук това трябва да го помахна. Тук. Ето. Изчакайте. Така. Така на обратно. Ето. Готово. Така. След това взимате, изчакате да видя къде ми е. След това взимате едно такова. Оранжево. И го закачате ето тук, така. Ето, такава ви стане. Добре. И след това тук, за да не ви се разгладя, взимате ето тази, ето такава част. Това е като малките, обаче много закачени. И нали да е точно колкото това. И го закачате. И ето както виждате, това е като вграден телевизор в стената. И така можете да си направите телевизор от Лего. Поне аз така мисля. Аз така си ги правя. Добре. И довиждане. Другия път ще ви показвам и други неща.